Армейският път на победата. Пореден матч, пореден финал, пореден футболен спектакъл. Излизаме с ентусиазъм и вяра. Вяра в успеха ни. Успех за всички ни. Започваме играта с пълен контрол на събитията. С пълно осъзнаване на истината, че всичко зависи от нас. Всичко е в нашите ръце, крака и ум. Победата я постигнахме още преди матча, настройвайки ума си за предстоящия успех. И тя вече е в главите ни. С майсторство ще прилагаме различните тактики, съобразно противника ни, хода на матча и нашият план. Поемаме топката с чувството, че тя е част от тялото ни, наше второ сърце. Подаваме я с любов в сърцето си. Ще атакуваме като оси. Ще се отбраняваме, както майката брани рожбата си. Ще отправяме удари отляво, отдясно и фронтално, отблизо и далече. Ще вкарваме голове за въодушевление на феновете ни, за благодарност към родителите ни, за радостта на братята и сестрите ни. Отбелязваме голове за изцеление на днешните болни, за паметта на мъртвите, за утрешната гордост на неродените. Голове, голове, голове. Голове, докато постигнем плануваната преднина. На почивката ще използваме всяка секунда. За максимално физическо възстановяване ще освободим ума си от всички емоции, за да има място за мъдрите треньорски наставления. Отново излизаме на терена с още по-високо настроение, по-силен ентусиазъм и по-могъща вяра. И на практика ще демонстрираме красотата на играта. Творчество, красота, вълшебни отигравания. Ако противника намали резултата, ще реагираме като ухапани от отровна змия. Мигновено ще реализираме попадение, за да възстановим комфортната си преднина. И този гол ще бъде нашият противозмийски серум. Ще продължим да се забавляваме до последния съдийски сигнал. Да, до последен съдийски сигнал, без да попадаме в капана на отпускането. Както земният живот свършва с последната глътка въздух, с последния удар на сърцето ни, така и матчът завършва с звука на последния съдийски сигнал. Това е официално потвърждение за победата ни. И когато той позвучи, ще изразим искрената си радост, възторг и триумф от победата ни. Последните си сили ще отдадем на великата ни публика. Нашето най-ценно богатство, нашата опора. Ще се поклоним дълбоко и изразим признателността си с думите: благодарим ви! Благодарим на всички и за всичко!